Здравей, първият екип, аз съм Агитър. В този клип играем в Hypixel футбол. Ако не знаете кой сървър е Hypixel е един от най-вените сървър в света на Майнкрафт. Тай накам най-известният. Правят много яки мини игри, си тях са Valo, Skywars, Build Battle, Team Build Battle, новият Christmas Build Battle, който ще го махат след време. И вече направиха нов мод футбол, където вкарах първия гол. Така, наместих се, така, готов съм. Срамата е готова. Така, мира. Няма да реши. Не, така. Ще направим ли хетрик? Така, тук съм вече. Сега ще играем на F1. Гол! Няма играем на F1. О, гол! Как бе? Няма да е, това е 3 на 1. Супер сериозен коментатор. Опа, побити ви. Майко, така, четете. Това е момент. Момент, 4 на 1. Много опасно игра на печена. Ох. Тук бе всички професионалисти. Да са дълго. Сигурен да е. Ну, карай! Трябва да се центрирам. Нека съм центрирането. Убат интернет. Опасно. Центрирай. Браво. Убат спасяването. What? Вау! Гол! Yes! Пас. Това е чудесно. О, не! Тук центрирай. Майко! Играта е много добра вече. Да видим сега. Карах се един ти гол. I think the river. It's squeezy. Майко, но съм тапанар. I'm stump. Центрирай. Това центрирай. Нагоре. Давай. Го, давай. Давай. Тук. Давай, пас. Гол. Отбелязвам за 7 на 1. Дай хитрик. Хетрик мастер. Оле, бах ти гол. Ти го иде от мен. 11 на 1. Така хора, надявам се клипът да ви е харесал, ако е така. Поделете го, приятели, абонирайте се на канала и
харесайте го, да, и коментирайте. А бях кой да ще видим, след бием. Чао, чао. И чакай малко това да